Извинявайте, извинете. Много съжалявам. Тук ли правят сватбите? Да. Нещото пише Дом на културата, аз затова питам. Ти кой искаш да пише сватбарница ли? Вътре бе, направо. Благодаря. Моля. Страхотна кола е, Явка, браво. Много ти благодаря за услугата. Васе, наши хора сме, Васе. Много добре си излъскал, трудно ли се поддържа? Кое? Трудно. Това е като да ти е дете. Искам много грижи, обаче ми е отличничка. Един път не ме е предала. Миналия месец бях на изложение. Да, добре, извинявай. Кое момченце да го направихте много деца да внимавате. Да, благодаря. Страхотен е костюма. Страхотни сте. Ще се видим в ресторанта, да. Ще се снимам. После, да. Ще да се поставя. Не се облягайте с цялата тежест на колата. Така сте прекрасни. Минете малко по-наляво. Още малко. Вижо, махни ги тия неща, че ти издуват чубовете. Дай ги насам. Айде, после ще ти ги дам и оправи аката. Колата вижда ли се, а? Сега кое е по-важно? Колата или младоженците? Абе ти гледай да хванеш колата. Дайте малко по-надясно. Още една идея. Така е, добре? Ще се видим в ресторанта. Няма да плачеш, майче. Ай, че няма време, давай. Държиме ли се? Абе, Явка, бе. Стояне, нали ще закараш Мила и Захари? Миле, знаеш къде е хотела, нали? Извинявайте. Айде. С какво пристигна? Аз влака, после си фанах такси. Илия, Кажи, душа. нали ще закараш Наско до хотела? Естествено, нас е там долу съм паркирал. Браво. Аз искам да попитам нещо. Питай ме, бе, Наско. Не съм Наско. Хубава работа. Не сме се виждали толкова отдавна. Няма значение. Мисля, че не сме се виждали. Не сме. Сигурен съм, че сме пили с тебе заедно. Аз не пия. Така на сватба не се говори. Ей, тук съм паркирал. Идвай. Извинявайте. Кажи ме една себе. Карай ме, колай. Да ви питам само, Никола Георгинов познавате ли? Кой? Никола Георгинов, той се пада чичо на булката. Да, бе, знам го, бе. Един висок такъв плешив. Не, той е малко по-нисичък, такъв с дълга кадрава коса е. Същия. Знаеш какъв купанджи е това? Уникален! Няма такъв образ. Знам го, да.
Не, как сме направили? То зала, то чудо. Ела да се повеселиме малко. Айде, Много куме! се радвам тебе. Как си, куме? Ставаш днес! Виж кой съм ти довел. Майкъл Дъглас. Кога ще имаш възможност Майкъл Дъглас се запознаеш? Благодаря, благодаря. Вие как сте? Заповядай, заповядай. Честито! Аре, дай се. Снимай, много се радвам. Айде, да, голема работа. Така, това са... Ела. Ела те запозная. Така, как си ме мона? Ей, кума! Къде си, бе? Къде си? Много се радвам, че дойде. Заповядай. Идвайте. Да. Сега, какво прави? Заповядайте тук. Да, ще изкараме още една-две сватби заедно. Няма проблем да има. И после ще звънна, че сега има предложение. Ето там беше сложно. Деца вика да хапнем, да пинем, нали за тия 4 неща живеем. А при тези априонес трябва да ги уважа се приятелчета. Се няма как тежко. Не, аз не пия. Как така не пиеш, бе, нас? Абе, не можеш да ни кажеш едно на здраве. От кога не сме се виждали? Моля ти се. Никога не сме се виждали. Така ли? Кой те докара до тук, бе, нас? А? Извинете, кога да сервираме салатите? Задръжте малко. Какво става? Пътува. Знаех си, че така ще стане с този човек. Моля? Знаех си, че така ще стане с този човек. Росен е един от най-добрите диджеи в София. Водеше сватбата на този актьор, как се казваше, много известен. Къде играе? Няма значение къде играе, важното, че е много известен. 1000 пъти ти казах, Василе, да си го направим като бели хора. Когато ти плаща сметката, тогава ще си бял човек. Сега ще стана зарезил. Аз съм поканила хора, които имат определени стандарти, не само ядене и пиене, като на селска сватба. Значи ние сме се селени, така ли? Не съм казала, че сте селяни. Знам, че Луковите град. Чакайте. Къде са децата? Айде, гълъбчета, още малко. Дай. Раз, два, три. Айде, Миличка. Още малко, дай. Аре, мръдне тази кола, бе! Абе, стига, викай, бе! Викай, нормални. Дай. Още малко, Миличка. Моля ти се за татко, запали за татко. Оп. Няма да бутам повече, унизително е. Аре, бе! Вики, моля ти се, бе, моето момиче, по да съм ангажимент от баща ти да закарам. Си Дай още поемам малко. ангажимента, аз нормална кола. С тази кола. Абе, не свиркаш, да ти свирне, бе! Това е Меркурий Комет, бе. Това е 12 цилиндра, V-образен. Това... Айде, да. Няма да бутам с тия дрехи. Виж какво, е така, по-отдалече. Айде да викнем едно такси. По такси, бе, Мише, бе, моля ти се. Не дай да свириш, бе! Царвул! Като си купиш такава кола, тогава ще ми свиркаш, бе! Колео, чуваш ли ме, бе? Къде си, бе, човек? Как така вкъщи? Аз съм тука. Как, къде тука? Тука в ресторанта. Какво? Какво? Виж ги тия. Какво? Обсъждат ни. Глупости. Обсъждат ни. И откъде знаеш? Просто знам. Престани да ги гледаш. Гледам ги, защото виждам, че ни обсъждат. Обсъждат ни, защото виждат, че ги гледаме. Второ правило. Само жената може да ти прости това, за което е виновна тя.
Пауло Коелho. Пауло Коелho, браво! И Извинявайте. трето финално, чакай. И трето финално. Никога не оставяйте жена си за повече от една седмица при тъщата. Защо? Защо ли? Хайде, няма ли да започне най-после? Погледни я тази, каква прическа си е направила. Дето е като кълпак. По-скоро като кошер. Много е грозно, действително. Не го вдига. Той, ако не е спрял в някоя кръчма... Моля? Нали го видях? Внимавай как говориш за братовчет ми. Явката е много точен човек. Ще звънна на Мишо. Тарададан, да, на три. Раз, два, три, дайте. Няма да стане така, дай да се обадим на едно такси. Хайде, оп. Телефон и портфела останаха в мама. Хайде да тръгнем пеша. Пеша, аз тия точно не мога да мина 2 метра пеша. Кой настъпи другия в ритуалната зала? Значи ти. Айде, дай, ти ще викаш. Раз, два, три ще водиш. Дай още малко. Тази знаеш ли? Какво за нея? Брат я наркоман беше в затвора. Не беше ли в комуна? Избяга. Този знаеш ли го? Не. Този аз не го знам. Скъпи гости, приятели, искам да вдигна един тост за най-важните хора на една сватба след булката и младоженеца, естествено. Това са кумовете. Защо? Защото кумовете се обвързват всячески с булката и младоженеца и трябва да са до тях в добри и в лоши моменти. Да пием за кума и кумата Николай и Моника. Наско! И за Наско! На здраве! За Наско! Наско, какво правиш там, бе? Къде ходиш, бе, човек? Какво правиш тук? Имам проблем. Какъв проблем имаш? Сватба, ела да пием по едно и решаваш всичките. Не мога. Какво не можеш? Пойма. Изгубих подарък. Бе го в този подарък вече. Не мога го еба, трябва да го намеря. Какво? Гледай колко подаръци има, бе. Ти можеш за един подарък да се... Този е много специален подарък, специално изработен по специална поръчка, безценен. Те са родителите, защото Няма ги родители. Младоженците не дойдоха. Няма ги. Нещо се изява тук, търкаляме след това, ако аз ви казвам, да видите. Да видите сега. Абе, виж, малко ми трябва на мене. Парата, жилката да ми кипне външно. Още ги няма. Хайде на здраве за кумовете ви. Моля ти се, тук имаш един хартиен плик. Червен. Не, син. Син. Някъде се е изгубил, някой го е взел сигурно. Моля ти се да го гледаш. И му донеси една водка, че се е стегнал като... Не, аз не пия. А той пък не пиеш. Може един сок. Сок от портокал. Да не сте на антибиотик. Естетически съображения. Направи някакъв компромис, моля те. Абсурд! Всичко съм направил за тази сватба. Сега оставай да се извиня. Василе, не си прав. Хората чакат от доста време и започват да се изнервят. Хубаво, като не им харесва, да си хорат. Трябва да излезеш и да им се извиниш за всичко, което се случва в момента, аз ставам се срам. Ами като ставаш за срам, излез ти се извини. Няма да изляза. Защото аз не съм виновна. Ти си виновен. Виновен си, че няма диджей, че няма младоженци, че нищо няма. Как така нищо няма, бе? Има. Фазани за по 90 лева порцията. Знаеш ли какъв ти е проблема, Василе? Ти си най-големият циция, когото познава. Така ли? Ако не бях аз, щеш да жениш сина си в Макдоналдс. Моля те. Добре, че Мишо има добро сърце да я вземе тая вашата Виктория, че иначе никак не я виждам. Какво каза? Ти чу ли какво каза, бе? Чух я. Да. Ай, къде ходиш ти, бе?
Роска, айде бе, батка. Какво става, бе? Преди 2 часа трябваше да бъдеш тук. Как е съпчета? Малко странно. Странно е. Ти кога си пил такива портокали? Тук ги внасят директно от Тесалоники. Оня ден звъня на един приятел да го търси и ми дига женски глас. Викам, ало, Стефчо вкъщи ли е? Не, Стефчо, излез. Влез. Излез. Влез. Леко, бе. Леко, бе, Наси, бе. Леко се задавиш. Добре ли си? Айде да се веселиме. За кумовете. Живо за кумовете. Няма младоженците, те ще се целуват. Айде бе, Руска. Айде стигни се, моето момче. Айде, че хората чакат оттатък. Айде. Ето едно кафенце пини. Не, кафе не. Кафе е вредно. Може ли една бира? Роска, моля се, стигни се, приведи се в нормален вид, хората чакат оттатък. Извинявайте, повече не можем да ви чакаме и започваме да сервираме. Вие ще представите ли най-сетне да ни занимавате със себе си? Виждате, че имаме сериозен проблем. А младоженците? Хубави деца. Изобщо не приличат на родителите си. Ми слава Богу. Да. Арбе, диджей, искаме музика. Музика. Оп! Уважаеми гости, благодаря. Роднини и приятели, както вече разбрахте, имахме известно техническо прекъсване. Малък проблем, но вече се справихме с него. Преди да продължим, искам да напомня за какво сме се събрали. Събрали сме се, за да дадем на своите деца начало на съвместния им път в живота. Живота, който често пъти е безмилостен и жесток със своите изпитания и премеждия, или както е казал поета, борбата е безмилостно жестока, борбата, както казвате, е епична, но бурята ще бъдем пак с теб, любими мои, защото се обичахме. Но ние сме длъжни да се борим с него, нали така? И затова ни е дадена любовта. Да пием за влюбените! Айде! Благодаря. Айде! Браво, много хубаво се получи. Чудесна реч. Разчувствах се. Ох, миличката, как може да наметне това отдело сега на сватбата? А претендират, че имат много пари. Селени. Не мога да повярвам, че ми причинихте всичко това. Кое? Че направих сватбата на сина ти? И аз не мога да повярвам. Хайде спрете вече. Важно е децата да дойдат. Тотална излагация. Как ще ги погледнат тия хора утре? Ама вие сте просто такива хора. Това е. А ти? Какъв човек си? Само за себе си мислиш и какво ще кажат хората за тебе? И аз се погледни отстрани. Престани да се наливаш. И без това всичките ви роднини вече са пияни. Абе, ти ще млъкнеш ли най-сетне ме? Е, така си уморила и мъжа си. Бе, ти какво правиш, бе? Пак. Къде го намери това? Някакво дете го беше взело. Това е много ценно. Я си го прибери. Няма да си го прибирам, човека си го търси. Търси си го. Да не го е губил. Абе, Румене, няма да крадем. Това не е кражба, нали си го намерил? Ние ще ти го пазим. Какво правите? Почивате ли си? Така, няма повече да ги чакаме, после да ми кажат, че порциите им са изтинали. Започвайте да сервирате. Какво ме гледате? Носете всичко на куп, хайде по-живо. Хайде от тук, бе, какво? Ей! Нека да се успокоим. Да бъдем спокойни. Събрали сме се да празнуваме, да бъдем спокойни. Хора, успокойте се. Ти си успокой, бе, нещастник. Напълно съм спокоен, симпатяга.
Ето, намери се. Какво е това? Подаръка? Мерси. Къде искаш да отидем на меден месец? Няма значение. Стига да не го организира майка ти. Какво? Дали е истинско? Има картичка. От кого е? Не пише. Как така не пише? Какво пише? Ми пише Тодор и Мария за винаги.